изпити са официални изпити. Реални? Mm-hmm. И какво като ни взимаш курса? Курса е за 6-ти клас. Верно ли? Да. Ми вие се едно, вие се едно сте на поправителен изпит, бе. Аз сега съм карал поправителни изпити. Да, ще бъде. Ми то не ми дава път, тук се претъркули. Матка ти взема. Та, такова. Какво е? Как ще повтаря? Аз като